Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играме Block and Load, хора, и за първи път игра тази игра. Сега ще играме една кежуалка. През това време тук да ви покажа, виждате имате чаленджи. Освен това имате и магазин, чово започваме добре. Разбрах каква е целта на играта, трябва да счупиме на енемито там някаква простотия. Ама за първи път игра, така че... Play. Нека атакуваме според мене. А така всички сме да атакуваме. Добре, аз съм ready. Само то пиче дал на дефенд, но... Да гласуваме за карта. Той е все там, май. Добре, та ще спечели. Както казах, за първи път играя. И надявам се да се представя добре. Това са нещата, с които аз ще разполагам. И в момента чакаме точно... Този и този човек. Айде. Надявам се играта да ви хареса. 3, 2, 1. Окей, бичес, да започваме. Това е тима на нашите опоненти. Само един от нашите не е заредил. Мале, много зареден е, много чудо. Go, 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 Power Rangers! Добре... Пич, давай, ти знаеш как да дефендваш. Аз имам идея как да дефендвам, затова аз просто ще атакувам. Еба ти готиният дрил имам. На, кой ще кажете? Това ме радва. Ах, бъд ми са мулиците, чайте да не пръскам. Пич, помощ, искаш ли? Айде да помогнем. Какво правите, бе? Няк, prepare your base. Oh my god. Не мога да слагам, why? The fuck? Ти не мога да се махнат. Това са капани, чайте да ги наслагаме някъде. Не, не мога да слагам къде си искам, fuck. Това е малко... Не знам, не мога да разбера. Ще ми трябва малко практика... практика, докато разбера играта. Turret. Найс. Само на мен не ми дава да строя. Е, ми шанс. Ау, аз съм колко тъп. Аз не знаех, че трябва да се задържа, бе. Това вече е нещо друго. Пляс, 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 пляс. Това какво трябва да прави? Нямам никаква идея, но ще го напляскам. Тук ще нареда капани. Които ще ги взирват отдалече, може би. Затова ще ги сложа така отдолу. Нека има трапове. Тя търти ме радват. Тук има още капани, супер. Това трябва да бъде бустер ли? Дам. Нека седи. Не, пич, защо? А, така.
Я. Еми, забързва малко, ама... Мале, там дървета падат просто ти. Я! Сваля ли дървото? Не, няма да го свалям, защото то дефендва. Чайте да... помогнем на тоя пич. Нашия умря. С Сай мога да видим детайли за героя ми. Значи аз имам нещо със сейф. Оу. Добре. Това го активирах малко късно. Освен това имаме... малко нагоре. Добре. Left control. Се кралчва. О, може да се залепи за земята. И така труша. Лол. Добре. Да си извадим пистолетчето. Fuck that ninja! Какво трябва прави? Уоу! То е готино. Оу май гад! Тука колко капан има, бе! Това е брутално направено. Играта е много готина, но и много трудна. Че трябва бая време, докато разбера повече за нея, така че... Той човек трябва да умре! О, биг човек! Браво! Трябва игра, трябва да я биеме, това ми е първата игра, ще я биеме, what the fuck. О, уоу! Пич, успокой топката! Аз ще го продупча! Тък, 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 тък! Тия не бават обаче да дойдат. Fuck you, е! Почти го убих. Свалих им толкова много кръв, а те дори не забележиха. Найс. Сега се завръщаме. Даваме турбомод. Е, Къртицо! Ебати Къртицата, хора, а? Кво ще кажете? Къртица беше това, нали? О, фак, аз...
И защо не го видях това? Добре. То значи да стои нещо тук. Почти е бутнато, супер. Айде. Рип купче. То грифа! Брат. Да те факам и къртицата да те факам. Ето е като мен такъв. Добре, рип. Supply drop имаме. Аме но! Добре, тук ще бъде малко по-трудно. Хубавото обаче, че това не се регенва. Защото като се регенва ще ставаше много карт. А, отстрани съм имал карта, бе. Аз чак сега забелязах. Играта наистина е много трудна. Аз съм сигурен, че в момента игра като пълен ретард, за който се извинявам хора, но за първи път игра, това ми е първата игра, върху която играя, така че... Това си нямам идея какво прави, обаче го ползвам. Просто разбирате ли? Мисля, че са капани, през които някой да като мине ги взривява. Или не? Ей, тия капани, бе, тия лан хитват, фак. Един хит е стейп. Тука му горе се избират различни герои, така разбрах, та... Включим ще щита. Се опитам да мина незабелязано. Добре. Опа. Так, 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 так. То ще ми изгние, те не виждат. Опа. Ами добре. Никой не вижда, че им го тупим. Е, бате летардите, аз си мислех, че аз съм летард. Ние ще го изгрифаме. Къртицата ме уби, това е нинджа. Която реално е къртица за мене. То наши ми изяде капани, така ха-ха-ха. Така ви се пада. Еми трябва само да отида и да го доизям. И сме готови. Мисля, че не се хилва. Турбо мод активейтед. Плас. Във. Брат, ти лагваш ли, бе? Чакай да наредя такива повече на земята. Аз съм със статистика. Аз съм 7 кила и 7 умирания и 7 асиста. 7-7-7. Трябва хора да пусна националната лотария, какво ще кажете? Our Capicender Attack. Не! Ядат го! Къртицата! Къртицата някой! Добре! Браво, не, някой от нас ще го изяде. Аз ще го изям. Айде! Аз го дестройнах! You won, gold turned. Victory бонус. Толкова малко. Level up! New batch. New border. Супер бе хора. Първа игра, първа победа, при това, че и аз го щупих. За Objective аз съм дал най-много. Ами аз най-много изядох за това.
Еми, това ще бъде всичко от този клип, ако искате да направя поредица на тази игра и ви се струва интересна, ще я разуча малко повече, ще разбера как да не играя като пълен идиот и ще се старая всеки път да игра все по-добре и по-добре. Та това ще бъде всичко от този клип, надявам се да ви хареса, ако е така хареса, го оставете ми коментар и се уморите за моят канал, здраво мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!